Окей, докато се рисувах днес дойде една пратка и веднага се запътих към вратата. Още от кашона разбрах, че това е пратката от Full Shop. Нека я разопаковаме и да видим какво има вътре. Това, което дойде, са обувки, които вие може би познавате доста добре. Nike Air Force One. И тъй като са адски скучни по този начин, реших да ги нарисувам. Естествено обаче, преди това ще трябва да си планираме какво точно ще рисуваме. И за целта ще използвам моя таблет. Намерих ето тази рисунка на обувките, която ще използвам за скица. Реших на едната обувка да има ето този тигър, на другата ще сложа горила и на двете от вътрешната страна ще нарисувам бамбуци. Но преди да започнем с обувките, приятели, трябва адски много да благодаря на спонсора за това видео. Full Shop е може би най-богатият на модели обувки сайт в България, като днес са ни предоставили Nike Air Force 107, но това не е всичко, защото имат и мега яките модели на дрехи, така че може да се облечете целите оттам. Нека се връщаме към видеото, приятели. Обувките вече са скицирани, обаче стана 10 часа и съм адски гладен, затова е време да ви представя новата категория в този канал. Сенсей готви. И днес ще си правим яйца. В случая си правя бъркани яйца поради простата причина, че е най-бързо и най-лесно. Долу в коментарите напишете какво бихте искали да сготвя следващия път, но внимайте какво ще напишете, защото за сметка на арт уменията ми в готвенето са кръгла нула. Окей, манячета, яйцата са готови, обаче са адски скучни, така че нека да им добавим сирене. Приятели, може би малко прекалих с количеството храна, така че малко ще ми е зор сега. Приятели, обувките бяха инкнати и сега следва да ги отсветим с невероятните полска марки. I went from Sunday to Sunday, FBNA on the runway. I took a meeting at 10 after 2, pull right up after the gun range. I got a circle that work by the code, but clientele that working under the road to stay on the low. Me and my bro just linked up and went half on a coat. Hell nah, I can let up, lately I been fed up. Too much talk around me, but the whole thing is set up. Everybody talk but don't do nothing but say they coming. I know you fun, I know you see me up 2500, man, I got them press, no push your button, no goddamn hot like a two stove up and turn all the way up. Can't cool it for nothing, catch me out on the north side doing numbers right in front of my whip. Two doors up top off stun like damn I'm stun like 215. Обувка номер 1 е готова, обаче еф им да чат за тия яйца и крекер, защото още ми е тежко от тях и заспивам на място, затова отивам да дремна малко. 10 years later. Така вече е доста по-добре. Нека си направим един чай да започвам. We got them quarantine summer vibes and we don't got nothing to do. So I'ma fall in love with you. Манячета, стига толкова чакане, обувките са готови, нека видим крайният резултат. Бо
Благодаря на всички, които гледаха видеото до края. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте долу, дали искате да видите още къстъм обувки. Мисля следващия на път да направя нивански. Така че напишете дали да направя нещо такова отново. Също така искам азки много да ви напомня да харесате видеото, да се абонирате за моя YouTube канал. Коментирайте един коментар да разцепим алгоритъма. Искам да ви напомня и за моя Patreon, където всеки месец качвам туториали за това как да нарисувате разни неща. Например, предния месец пуснах туториал за това как да нарисувате всеки аниме герой. Този месец вече ще кача и туториал за това как да създадете ваш собствен герой. Като искам и да благодаря на всички мои Patreon-и: Ваня Иванова, Теодози, Теодор, Куче БГ, Димитър, също така и Вайло Чернев и Християн 1-2-3. Благодаря ви, момчета и момичета, благодаря, че ме съпортвате. Това ми помага да правя по-готини видеа. Надявам се и видеята, които качвам там, също да са ви помогнали. И не забравяйте, ако искате да си купувате всякакви арт материали, използвайте моя код SENSEYPD в сайта на Слънчогле, за да получите 10% отстъпка. Благодаря всички, които гледаха видеото. Ако сте гледали до тук, до края на видеото, получавате още 10 точки. Коментирайте, аз си взех точките. Let's go! Here comes the money.